Русе посрещна 6 май с церемония по тържествено поднасене на венци. В деня на храбростта и българската армия русенци отбелязват и празника на своя град. Колко много те обичам, мой прекрасен роден град. Ти растеш и хубавееш, вечно гор ти, вечно млад. Русе е една крепост. Много пъти съм ви го казвал. Русе е толкова силен, колкото силни и храбри сме ние всички взети заедно. А хиляди хора по площадите бяха изпълнени с чувство на родолюбие и гордост. Чувство на гордост от стигнатото, от победата на знамената, че нямаме нито едно загубено знаме в битките. Ние имаме безкрайно много поводи да се гордеем с нашите предци и да предадем на поколенията това, което са ни завещали нашите предци. Празникът продължи с ретроспектакълно открито, пресъздаващ атмосферата в стария Русчук от началото на миналия век. Честит празник, Русе! Върнахме Русе в края на 19-ти и началото на 20-ти век. Създаде се една страхотна атмосфера. Имаше ретро шапки, с които хората се снимаха, както виждате тук ретро фото. Имаше клони на кокили, които раздаваха на децата балони. Пощальон, който раздаваше ретро картички от стария Русе на всички. Празничната вечер продължава, като тя ще завърши с концерт на площад Свобода.